телевизия Европа, Свободна зона. Сега ще си говорим за консерватизмът и проектите за бъдеща Европа. Николай Облаков, създател на дясната платформа Консерватора, е мой гост. Между другото, Виктор Орбан може ли да бъде разглеждан като консерватор? Да, със сигурност може да бъде разгледан като консерватор. А вече е много интересен въпрос за неговото продължаващо членство в ЕНП. Аз мисля, че ЕНП само печели от него, като обира част от възможните гласоподаватели за коалицията, така да се каже, на ЕКР, на Европейския консерватор и реформисти. Защото ако той се беше отделил или го бяха изгонили, както имаше на такива планове, мисля, че НП ще доста сериозно да пострада, и то не само с минималния брой евродепутати, които се излъчват от Унгария. Мисля, че като символ то е много важно да бъде задържан в НП, за да не се скъса, може би, една от последните връзки, която НП има нещо общо с консерватизъм като цяло. Една от последните връзки означава, че те доста са изтъняли. Ами, това е тезата, която всъщност се опитах да артикулирам и в предишния част. Въпросът е, че в един период след, да кажем, 68-ма година, в Западна Европа и в Европейския съюз като цяло, разликите между десни, традиционно десните и традиционно левите партии все повече избледняват. Например, от левите партии приеха голяма част от десни икономически политики. В смисъл, преди време да се... която и лява партия да говори за пропазар или за нещо, въобще да се примири с наличието на пазарна на система, не би било прието добре. От друга страна, десните партии приеха доста културни и социални парадигми, които са предимно на лявото, които са директно противопоставани на консерватизма. В тази връзка и ПЕС и ЕНП се събират по-скоро в центъра. Това вече налага създаването на други партии, които са по-вляво или по-дясно, в дясно, както са партиите, например, от Съюза на европейските консерватори и реформисти, по-вляво, да, например, това са зелените движения из цяла Европа. Просто има ниша за такива партии, тъй като разликите между традиционното ляво и дясно са по-малки. Затова от днешна гледна точка, след като ние сме го извървяли, т.е. след като Западна Европа го извървява целият на този път между сближаване на традиционно левите и десни партии, оттам се спускат някакви определения за крайно леви и крайно десни, които нямат нищо крайно в тях. Добре, призива на Орбан на ЕНП да се коалира с националистите, как трябва да го разглеждаме? Реалистично ли е да се случи това? Стоите ли зад такъв призив? Със сигурност това е много по-добър модел, отколкото нещо, което би било пагубно за доверието в Европейския съюз. Това е коалиция между ПЕС и ЕНП. Мисля, че би било много, много по-добър вариант да има реално политическо представителство в дясно, и то в едната част от това. Защото другото ерозира доверието на гражданите. Виждаме в по-малък аспект какво се случва в Германия. Тези продължаващи, тази коалиция между социал-демократите и християн-демократите на практика унищожава и електоралната подкрепа и на двете партии, особено на социал-демократите. На практика, ако го материализираме и конкретизираме, коалиция между партии като германските християн-демократи, които са член на ЕНП, и Матео Салвини. Матео Салвини не е в ЕКР. Матео Салвини е един от популистите, човек, който може би след време заедно с Марин Лю Пен ще оформят група, защото те също са посочени. И Марин Лю Пен и Матео Салвини не са в Европейските консерватори и реформисти. Обаче, те са в друга формация. В другата формация, да, която също е обект на призив от Орбан да бъдат включени в такава разширена коалиция. Ами по-добре тях, отколкото с Ска Келер.
Защото ако, защото той говори за коалиция с националистите и популистите. Казвам ви, по-добре с, по-добре с тези популисти, отколкото с другите. Ако обаче се влезе в коалиция с тези популисти, как ще се намери решение на казуса за връзките с Русия и отношението към санкциите срещу Русия? Това вече е въпрос на компромис между съответните партии, ако може да ви кажа това, щях да го взема аз като решение. Понеже казвате, питате ли за санкциите срещу Русия ли? Да. Добре, мога да ви кажа моята позиция. Моята позиция българските е, че... консерватори, като консерватори, доколкото ги има, какво мислят за по въпроса за санкциите срещу Русия? Санкциите срещу Русия са необходими, най-малкото като политически, най-малкото като политически акт, независимо дали имат своята икономическа и своят икономически ефект. Сашо, виж, някой иска да влезе, може да е, може да са червени барети или някакви други баретки. Зелени човечета може като да зелени бъде. Човечета. Необичайно, да. Добре, сега ще разберем. Тоест, вие застъпвате тезата за това, че санкциите трябва да останат. Като политически акти са абсолютно необходими, най-малкото, защото Европейския съюз реално не може да направи нищо друго срещу това, което се случва в Украина. А вече на икономистите е въпрос дали те имат реален ефект или не. Това не е въпрос към мен, но моето мнение е, че те трябва да останат. И това е така интересна категорична позиция. Тя прави още по-сложно намирането на решение в такъв формат. Със сигурност. За коалиция. Но вие твърдите, че другите партии няма такива гласове и това само са обвинили. Аз само казвам, че групата на популистите Матео Салвини, Марин Лю Пен, нали, тяхната... Как се казваше, впрочем, тяхната фракция? ЕНФ Европейски национален форум, нещо подобно. Добре. Да. Еми те твърдят, че трябва да паднат санкциите и са против. Аз не мисля, че това е чак толкова, на толкова голяма тема, колкото е... Как да не, тя е ценностно разграничител. Колкото ни се струва в България. Що? Що за не е голям? За, като цяло за Европа и за тези санкции. А мисля, че това е преекспонирано в България и то точно с цел да се бъде настроено обществото срещу тези санкции. А и по чисто естествени причини, най-малко, защото ние сме гранична държава. Mm-hmm. С Русия. За съжаление, от няколко години все по-гранична. Ако това не е важен толкова въпрос, тогава... Не мисля, че в никакъв случай е маловажен въпрос, не ме разбирайте погрешно. Не мисля, че би бил такава голяма пречка, до която не може да се направи някакъв компромис на европейско ниво. Със сигурност въпросът е много важен. Но не мисля, че е чак толкова разделителен. Това е моето усещане, може да не съм прав. Добре. Би ли получил подкрепа Манфред Вебер за председател на Европейската комисия от консервативна гледна точка? Манфред Вебер има две положителни качества. Първото е, че не е Тимерманс или Верховстат и така нататък. И второто е, че не е Юнкер. И за той със сигурност би бил подобрение спрямо Юнкер. Най-вече поради втвърдяването му на определени, по определени теми и позиции. Със сигурност той не е особено по-различен от парадигмата на или образа на някакъв бюрократ, който ще дава нареждане, но със сигурност е значително подобрение спрямо Юнкер, това мога да кажа. Не мисля, че има реалистичен вариант, който може да бъде издигнат някой друг освен него, защото ЕНП с малко или с много отново ще бъде най-голямата партия. Ако се стигне до такава коалиция между ЕНП, ЕКР и ЕНФ евентуално, не мисля, че някой друг би могъл да оглави за добро или лошо. Що всъщност да е по-добър от... С какво е по-добър? Ами не съм забелязал да страда от иши аз. Това не е много... Не, смисъл, не е сериозно да... Сериозно.
Да, действително, но не може, в крайна сметка това е част от цялото нещо. Но от друга страна той има малко по-твърда позиция спрямо имиграцията, което за нас е важна тема. Основно това, от друга страна той със сигурност би бил не толкова компромисен спрямо някои предложения, които идват от ПЕС или от АЛДЕ, колкото Юнкер, смисъл, не казваме, че ще бъде в директен конфликт. Как няма да бъде компромисен, като до сега формата коалиционния беше... Колкото Юнкер. Юнкер, като Тимерманс му е вице-президент на комисията и са в коалиция с ПЕС, то не че са компромисни, те са партньори, управляват заедно. Аз не мисля, че Вебер би бил толкова отстъпчив, добре, нека да не кажем, компромисно толкова отстъпчив пред някои предложения на това. За съжаление, има някои политики, в които ЕНП е много по-вредна, отколкото този въпрос, който е с санкциите. Е, какви политики с Русия? Например, последният пример, който беше, това беше с така наречената директива за авторското право, която беше също така широко подкрепена от ЕНП, да не забравяме, включително от някои от сегашните кандидати дори в България. Като това е, например, член 13, който стана в последното гласуване на член 11, който развързва ръцете както на националните правителства първо да го тълкуват както искат, така и на много компании за цензура на свободното слово. Нещо, което го видяхме преди, отново с предложение на ЕНП за GDPR-ът, така наречения, който отново може да се използва и в България, дори беше въведено законодателство въз основа на тази директива, който действително може да се използва за цензуриране на определени медии. На практика как става, между другото, цензуриране през авторско право? Това, което се наложи, не говорим за медиите, говорим, например, за социалните мрежи. Според авторското право може да качиш, примерно, текст или изображение в собствения си профил в интернет, който със сигурност има уредени авторски права, което не е нещо, което е за социалните мрежи, не говорим за използване с комерциална на цел, което може да бъде свалено. Което трябва да бъде свалено от самата социална мрежа в определен срок след подаване на сигнала. На практика това означава, че почти всяко едно изображение или картинка със сложен допълнителен надпис или коментар някакъв на текст може да бъде свалено от тези, които не са съгласни с него. По този начин, това е което се съдържа в самата директива. По този начин обаче се развързват ръцете на местните законодателства да го интерпретират това в собственото си законодателство по още по-лош начин, както видяхме в случая с GDPR, как беше интерпретирано от българското законодателство, когато се беше опитано всъщност да се наложи един вид филтриране на самите медии. Как става в България? Какво стана? В България, слава Богу, все още няма нищо ефективно. Ама какво се обмисля? Какво ще стане? Ами то беше въведен закон за медиите. И как изглежда това там? Защото аз между другото съм го... Минал съм покрай това, честно казано. Защото някакси не съм му отдал значение. Ами, въз основа на този GDPR, който задължава всяка медия да трие лични данни и така нататък. Е, да, това е напълно нормално, но въз основа на това може да се налагат огромни глоби и въз основа на това беше извършено, т.е. беше въведено законодателство, спрямо което могат съответните медии, ако оставяме това, което е с самите глоби.
В съответните медии е необходимо да има първо лице за контакт, което е. След това, въз основа на въведеното българско законодателство, може да се интерпретира по всякакъв начин тази лична информация на дадените граждани, която е предоставена в дадена журналистическа статия дори. Защото, например, ако се изнесе собственост на фирма или нещо друго, това... Добре, бе, това важно ли е? В смисъл, то не е глобален проблем. А как ще не е глобален проблем? Ами, това е нещо, ако се може... регламентира, защо па да е глобален? Ако може, смисъл... Представете си, че вие кажете името на даден собственик на фирма. Това лични данни ли са? Не. Не, ами ако бъде интерпретирано, че са? И как ще бъде интерпретирано, ако е публично известно, че е собственик, плюс това лични данни са, според мен, ЕГН, някакви други неща. Ами, ЕГН-то всъщност не е, но ако го изнесете според вас, добре, ако вие казвате ЕГН, ако кажете ЕГН-то на някой в ефир, например, според вас това може да попадне под ударите на законодателство, дори поради някаква друга тема, в която вие не сте удобен, например. Но телефон личен, ако кажеш в ефир, това лични данни ли са? Лични данни ли са? Как би преценил съда? Вие ще го кажете ли? Аз съм го правил това, казвал съм в ефир личен телефон на премиер преди години. Ако могат да наложат някаква непосилна за вас или за телевизията глоба, ще го кажете ли? Ми аз казах това, казах и още няколко неща разнопорядкови и ме изхвърлиха. В смисъл, ще го направите ли отново? Така едни специфични бизнес интереси. Дали ще го направя отново? Ма всеки път, ако ми идва отвътре, ще го правя. Това е прекрасно. А колко други журналисти са като вас? Никой. Ние сме само... Защо? Аз съм журналист, а това е оператора. Ние така си работим. Добре, в момента имаме засягането на бизнес интереси. Представете си, че върху това се транспонира и още едно законодателство с въведени глоби и така нататък, които са чисто законови, няма нищо задно в тях. Представете си колко пък журналисти биха го направили тогава, ако в момента не го правят. Ама ето, като заговорихте за глоби, на колегата Антон Тодоров за няма и 50 секунди непокрит с текст преводен, нали, автентично звучи на руски език Леонид Решетников и му налага глоба СЕМ. Чета закона за радио и телевизия, пише член 12, точка 1, алинея 2, казва: предаванията трябва да се водят на официалния според Конституцията на България език български. И направих извод, щом така пише, а пък договора с Македония е подписан на официалния според Конституцията език български и от другата страна на официалния според Конституцията на Република Северна Македония сега език. Следователно, този език, който е в съседната страна, трябва да се превежда. И това трябва да стане практика. Щом така гласи закон. Не съм запознат с договора, който имате в излъчване на Македония. Радвам се, че отскоро в Република Северна Македония. Да. Радвам се, че отскоро. Но в Македония законодателството такова ли е? Не, говоря от наша гледна точка, като пише: това също е част от прецизирането чрез закони. Официалният според Конституцията на България език е български. Да. Но езикът в съседната държава не е официален според Конституцията на България, защото той е обособен изрично като език, който е в съответствие с Конституцията на другата държава. Тоест той е маркиран като различен. Аз разбирам, въпросът е в тяхното законодателство. Описано ли е, че добре техния СЕМ наблюдава ли подобни неща и в тяхното законодателство? Описано ли е, че трябва всички предавания да бъдат на северно-македонски? То не се казва северно-македонски, а македонски. Македонски, да. Аз не съм чел техния закон, но говоря за българския. Освен това, техния закон не ни засяга. Тъй като ние сме друга държава и друго законодателство. Ами вие не предавате на македонски, доколкото знам. Не, когато водя разговор с такъв човек и той говори на македонски,
се превежда на български. Откакто прочетах закона и откакто СЕМ видях, че е наложил такава глоба. В този смисъл, нали, да, как би постъпили консерватори? Добре, това е малко... този разговор малко заби в детайли, но мисля, че със сигурност да, съгласен съм, трябва да бъдат прецизирани нещата и да не превеждаме, ако може, от македонски. Защо да не превеждаме? Защото в крайна сметка разликата не е чак толкова голяма, че зрителите не разберат. Чакайте, това е въпрос на уважение и на идентитет. Може ли един консерватор, който спазва законите, откъдето следва, че спазва и правото на идентичност, да твърди, че не трябва да се превежда от език, който е официален спрямо конституцията на друга държава, с която България е изключила официален договор? Така, има два отговора на този въпрос. Първият е позицията на български консерватор и вторият е политическа позиция. Кой дайте ги да тези отговори. Добре, политическата позиция е, че в момента ние трябва да направим всичко възможно. Западните Балкани и най-вече Република Северна Македония да станат част от същия съюз, от който сме и ние. От същите съюзи, от които сме и ние. Това е политически отговор. Позицията на българския консерватор е, че македонците са българи. Ма вие сериозно говорите, че позицията на българския консерватор е такава. Тогава защо е подписан такъв договор с Република Северна Македония? Поради политически причини. И поради това, че това е единствения реалистичен И поради това, че това е единствения реалистичен начин в момента, ние да бъдем общо взето една територия без граница. Но когато подписваш договор, трябва ли да спазваш неговите клаузи така, както проистичат от закона? Ами трябва, да. Следователно, ако текста на договора е написан с понятия, които според законодателството и семантиката на понятията означават разграничаване, трябва ли да уважаваш това разграничаване? Трябва да го уважаваш, да, но това не значи, че задължително трябва да превежеш в студио тези, който е близък. Не е задължително, но е ако въпрос искате, на може да го правите. Разбира се, да. Разбира се, защото утре някой може да се сети. Това е разликата. Ако консерватори управляваха България, щеше да има ясни правила, нали така? Силно се надявам някога да го видим. Да не, аз... Така. Ви пожелавам мечтите ви да продължат колкото се може по-дълго. Благодаря ви за участието. Николай Облаков, с това се разделяме с него. Сега новини.